Добро утро, Бургас! Започва се утрешния блок на телевизия канал 0 във вторника. Датата е 11 юли. Много горещо време навън. Всъщност пикът на температурите обаче ще бъде утре, а тогава се очакват най-високите максимални температури над 37-38 градуса в много райони от страната и до 40 градуса максимални температури. В Бургас е по-свежо, по-прохладно заради морето, но въпреки това също ще бъдат доста тежки жегите. След това се очаква отново захлаждане към края на седмицата. Ние в студиото очакваме гости от Общината и от Асоциацията на жените в Бургас. Димитър Маджаров ще бъде тук. Той отговаря в дирекция концерти, летен театър и фестивали. Рада Памукова е председател на Асоциацията на жените в Бургас. А повода старта, началото на музикално-поетичните вечери на името на Емил Чакаров, памет за Емил Чакаров. Се наречени те с великолепен, виртуозен концерт. Започнаха дните с нощи камерен концерт на Йосиф Иванов Цигука и Филип Иванов Пиано. Български имена чувате, но те живеят в Белгия, дори говорят вече с акцент наистина много години. Живеят в Белгия, изпълнители на световно ниво и така поставиха един много силен старт на тези музикално-поетични вечери. Какво ще видим в програмата, ще ни разкаже госпожа Рада Памукова, както и още от дейността на асоциацията. Всичко е в партньорство и с финансовата подкрепа на община Бургас. Концертът се състоява в областна управа в Бургас, в този великолепен малък салон, който е толкова подходящ за такива камерни концерти. Това са гостите ни тази сутрин. Темите от печата също са много интересни днес, но аз започвам с по-важното от новините за този час на деня. За код за опасно високи температури, обявявам 17 области в страната за вторник 11 юли. Предупреждението е в сила за областите Видинска, Монтанска, Племенска, Ловешка, Габровска, Велико Търновска, Русенска. Пловдивска, Благовградска, Пернишка, София област, София град, Бургас не фигурира сред застрашените от високите температури днес. А там температурите в жълтия код за високи температури ще достигат между 37-38 градуса. Отново слънчево и горещо време с препоръки да не излизате в най-горещите часове на деня, които са следобедните до 5 часа поне следобед. Това въжи особено за малки деца и възрастни хронично болни хора, които лесно могат да колабират. Пие се много вода и експертите подчертават вода, а не някакви други течности, като бира, кафе или газирани напитки. Такива са прогнозите за времето, а температурата на морската вода вече е над 26-27 градуса. Отлична заплаш. Сега към новините от КТБ. Те дойдоха от главния прокурор Сутир Цацаров, който пък дойде в Бургас, до 20 юли. Овинителният акт за КТБ ще бъде внесен в специализирания наказателен съд, това съобщи главният прокурор Сотира Сацоров при посещението си в Бургас. Той добави, че за българския наказателен процес този акт бележи своеобразен рекорд със своите 15 000 страници. Какво обаче става известно от тях е друг въпрос, но вижте още от изказването на главния прокурор. Това, което съм казал в качеството си на поканен пред консултативния съвет, мога да го повторя и сега, заяви главният прокурор Сотир Цацаров. Мога да кажа, че няма изненади и обвиняеме се същите 19 лица, които бяха и до сега допълни той. Да, стенограмата не е изненада за мен. Аз присъствах там, всичко това го чух. Преди време, мисля, че ваши колеги ми зададоха въпроса да бъде ли разсекретена стенограмата. Аз се казах, какъв е проблема да бъде разсекретена това, което се казва там, то може да е призакрити закрити врати, но то касае на сума хора. Една голяма пирамида, която е била подхранвана финансово, която е била подхранвана лично и която в крайна сметка е служила и за определени политически цели. Дайте да, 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 да не се лъжем. Главният прокурор заяви още, че на всички народни представители, които доброволно са се отказали от имунитета си, тази седмица ще им бъдат повдигнати обвинения. Ще бъдат повдигнати обвиненията на Веселин Марешки, ще бъдат повдигнати обвиненията на двамата негови колеги, ще бъде повдигнато и обвинение за търговия с гласове и на народния представител Манол Гетов. Относно напрежението между българи и роми от последните седмици в Асенов град, главният прокурор каза, че конфликтът не е етнически, а е резултат от дълго толерирана безнаказаност. Кметът на Помория Иван Алексиев отговори на ветераните и офицерите и посочи кой е виновен за военния санаториум в Поморие. В Министерството на здравеопазването няма подадени документи от управителя доктор Крантев има обвинения за възпрепятстване на тяхното издаване. Бивши настоящи военни из декларация подкрепиха вливането на военния санаториум в Поморие към Велинградското търговско дружество Вита ЕОД. В официалната си позиция, адресирана до премьера, военният министр, здравният министр, председателя на парламента и другите, отбелязват, че цитирам. С задоволство приемат направеното до този момент и считат, че цитирам. Държавните институции трябва да направят необходимото в най-кратко сроково време клонът в Помория да получи необходимите документи, за да заработи като пълноценно лечебно заведение. В същата декларация, адресирана до държавните институции, се съобщава, че повод за изпращането и е поредният опит на Кмета на Община Поморие да спре развитието, според тях, на въпросното лечебно заведение Клон Поморие от действията на кмета, зависело здравното осигуряване на действащите военнослужащи, на гражданските лица, на запасните и резервистите и така нататък. Очевидно, военния санаториум продължава да бъде ябълката на раздора там. Сега поглед към Несебър и по-точно към Несебърския бияч, както стана известен той. Оказва се, че глаукомата не е пречка да шофираш. В центъра на Несебър, да посегнеш на незрящи хора с бели бастуни и да се държиш по най-безобразния начин. Това са думи на главния прокурор Сотир Цацаров по повод освобождаването от ареста на 21-годишния Тодор Николов, който брутално нападна чуждестранни туристи от Словакия. Припомняме, Тодор представи пред съда медицинска експертиза, издадена в Софийско лечебно заведение. Заредица сериозни заболявания, които които в крайна сметка му гарантираха свободата. Няма значение дали са българи или чужденци. Това са хора по-възрастни от теб, пешеходци и бастун, заяви главният прокурор по повод случая Стодор Николов. Не може да продължаваме по този начин. Не може да има побой, хулиганство в центъра на Несебър и един куп медицински документи да обоснуват решението парична гаранция действията на прокуратурата са ясни. 3, 4, 5 хиляди лева гаранция, протест и наше искане този човек, и не само той, всички като него, да бъдат задържани. Някак си не ми се струва много нормално да се прецени, че можеш да биеш с глоукома, ама не можеш да лежиш в ареста с глоукома. Съзнанието за безнаказаност се подклажда точно от това. Хора като Тодор Николов или Петър Низамов Перата да бъдат освобождавани от ареста или реабилитирани за техните хулигански прояви. Аз казах тогава, частно правосъдие или частна полиция със свински опашки не може да съществува. В конкретния случай, вижте, без, без да засягам професията, той е, той е посегнал на, на, на журналист, защото, защото просто, просто човека е повидим. С камера, с микрофон, защото е изразявал някаква позиция и така нататък да посегнеш на журналист по същия начин, той, той не би имал и грам за да посегне и на всеки граждан. Съзнанието за безнаказаност се подклажда точно от това. За груби хулигански прояви да се избягва от мярката за държане под стража. Това се касая и за случая с шведския граждани на Ритнал Камериерка, за руските туристи на били полицай или за двамата роми нападнали полицай в супермаркет до пълни сотирца Царов. Експерти предупреждават, че 20 вида нови дроги зарибяват дилърите по морето. Тези дроги са неизвестни и предизвикват невиждана досега агресия и шизофрения. 20 нови вида дрога вече заливат морето за летния сезон. Наркотиците са от така наречените дизайнерски дроги, които са на основата на метамфетамин и водат както до шизофрения, така и до невиждана неочаквана агресия и дори до смъртни случаи на тези, които са употребили. Опиятите идват основно от азиатските страни и всеки ден на митниците залавят поне по два вида съвсем нови. Прекурсори за производството има идеята за различни Химичен състав е, че пратките минават по-лесно, тъй като не са забранени в тази си комбинация от закона и не са вкарани в списъка с забранени вещества. Въпреки това, от агенцията ги задържат докато не излязат окончателните проби. При най-малката индикация за съдържание на какъвто и да е вид дрога, те се изпращат за унищожаване. Само за миналата година общото количество на прекурсори и дрога заловени от митницата е близо 4 тона. Явно обаче огромно количество все пак успява да премине и границата и да достигне до младите хора, които са основните потребители. Според доклада на Агенция Митници се отчита троен ръст на задържаното, което ще рече, че има и троен ръст на опитите за пренасене на дрога. Такава тенденция се наблюдава и в последния месец, когато пазара започва да се залива основно с различни видове дизайнерски дроги, които, както разбрахме, не са вкарани в забранителните списъци. 4-метрови си ще бъдат засадени на магистрала Тракия. Те ще са в най-проблемните участъци между Айтос и Кърнобат, където всички знаем, през зимата от вятъра се образуват снегонавявания, огромни преспи сняг, които пък стават причина за спиране на движението и невъзможност да се премине към Бургас или в обратна посока. При всеки паднал сняг, магистрала Тракия остава затворена за движение. Причината са огромните снегонавявания, които се образуват. От Агенция Пътна инфраструктура ще се опитат да решат този проблем с засаждането на плътен зелен пояс около 4 метра високи дървета, които са разположени една до друга, вечно зелени. Кипариси. Кипариси. За да не онези, да... ретроградните лесозащитни да. пояси, които не предпазваха нищо. Не, те са... Затрудняваха дори... Те не Растителните пояси са основно пет, пет. за отдяването на хумуса и той се използва в Добружът. Тази година ще бъдат засети само 400 метра. Ако има ефект, следващата година зелен пояс ще има на всички проблемни участъци. Как да вечерте това участък? Ля... Лятната това... магистрала. Я съм чула за лятната магистрала. Не си забравяме там... обещанията. <сълт> вършам, знам, знам. Чула съм точно за там става въпрос. Пилотно ще го направим. А ако наистина обеден сме, че ще има ефект, от Агенция пътна инфраструктура заявиха, че още октомври месец кипарисите ще бъдат засадени. И още от пътищата насочваме всички усилия за изграждането на северния обход в Бургас. Това заяви кметът на общината Димитър Николов. Северният обход ще започва от недовършения ЖП Прелес посока квартал Сарафово. Вече е определено търсето на северния обход, преминали са и процедурите по отчуждаване на земеделските земи. Заради обжалване обаче все още не може да започне строителството там. Там в момента не се обжалва подробния устройствен план. Имаме изработен готов технически проект. Агенция Пътна инфраструктура го е съгласувала. Най-важно че успяхме да защитим за град Бургас, да изградим двата локала, за да може всички прилежащи частни територии, които са от двете страни на Северния обход да се използват по предназначението на приятие вече и действо с устройствен план на града. Поред кмета Димитър Николов, след изграждането на Северния обход, мястото ще бъде логистично, едно от най-удобните за инвеститорите. Което буквално ще даде глътка въздух за всички индустриални, търговски, сместни предназначения, складови бази, предприятия, да се изградят с обслужване локала и възможността да се качат към магистрала Тракия. Освен това, до началото на следващия сезон се очаква да приключи изграждането на 4-лентовия път до Слънчев бряг. Така, заедно с Северния обход, трафикът от и към най-големия курорт значително ще се облегчи. Продължава напрежението в Асеновград и не само. Вече в няколко града в България има и протести заради нападения над млади хора. В Асеновград също протестите са по повод нападения на ромски младежи над млади гребци, състезатели. Спомняте си за това. Изгонихме 843 цигани преселници без адресна регистрация от гетото в Асенов град. Остановени са и 15 незаконни постройки. Институциите започват процедура за премахването им. Това информира вице-премьерът и председател на Националния съвет по сътрудничество по етническите въпроси към Министерския съвет Валерий Семенов в официалния си фейсбук профил. Вице-премьерът проведе среща с членове на инициативния комитет в Асенов град, на която беше постигнато споразумение за спиране на протестите за срок от две седмици срещу конкретни ангажименти за въвеждане на ред в квартал Лозница. На срещата присъстваха още главния секретар на Мевера Младен Маринов и заместник министърът на регионалното развитие и благоустройството Валентин Йовев по повод незаконните постройки. Главен комисар Младен Маринов докладва, че полицията ще запази засилено присъствие в квартала. Притесненията, изразени от представители на Инициативния комитет за протестите, са за продължаващи заплахи от граждани от ромски происход към работещите близо до квартал Лозница. Тенденция за преселване на роми от съседни общини към Асенов град, размера на социалните помощи, стимулиращи преселването на хора без адресна регистрация, както и неясното финансиране за скъпо платени юристи, които водят дела за нарушаване на правата на ромите, са проблемите, които вълнуват хората. Това са, например, скъпоплатените юристи, които защитават арестуваните за побоя над българските деца, 11 лица от ромски происход. Гражданите от инициативния комитет и вице-премьера Симеонов са се съгласили, че държавата е изпълнила своя ангажимент за повече полицайско присъствие в Лозница, Бързо разследване на извършените престъпления, започване на процедури от страна на общината за премахване на незаконните постройки. Ролята на съветите на съдебната власт в борбата срещу тероризма. Това е една от темите, която ще бъде обсъдена по време на 12-та конференция на Балканската и Евросредиземноморската мрежа на съдебните съвети. Форумът е двудневен и ще продължи на 11 юли 2017 година, т.е. днес. Конференцията бе открита от представляващия Висшия съдебен съвет Димитър Озунов. Той подчерта, че подобни срещи, в които може да се обмени опит, са от изключително значение предвид сложната обстановка в Европа и засиления мигрантски натиск. Многобройни фактори, като промени в обществените и економическите взаимоотношения, ескалацията на социалните явления, като тероризма и миграцията на огромен брой хора от тази и Близки изток през Средиземноморието и Балканите в посока Западна Европа, модерните тенденции в правната наука, навлизането на електронното правосъдие и много други подлагат на много сериозно изпитание съдебните власти. Според Димитър Розунов, конференцията е от изключително значение за нашия виш съдебен съвет, предвид ангажиментите им по изпълнение на стратегията за продължаване на реформите в съдебната система. Безспорно обаче фокусът ще бъде върху общите усилия на страните участници в борбата с тероризма. Постъпка напред намеренията да очертаем ролята на съдебните съвети, да споделим опит и да намерим удачните форми за борба с тероризма, престъпление, с което наказателните системи в Европа, за огромно наше съжаление, все по-често и по-често се сблъскват. В рамките на конференцията ще бъде подписано и двустранно споразумение между Висшия съдебен съвет на България и Върховния съвет на магистратурата в Италия. Целта на документа е да се постави качествено и по-високо ниво на взаимния обмен на информация и опит в областта на правото. И една от последните новини, която ви предлагам е от вчера, но тя предизвика много коментари в социалните мрежи, а именно за това, че главна дирекция ГДБОП, борба с организираната престъпност, вече може да извлича информация от най-популярните ни мобилни приложения – Viber, Facebook Messenger, WhatsApp, Skype и други. Шпионският софтуер, който пробива мобилни устройства, е купен с обществена поръчка, вече действа. Информация за това е качена на сайта на служба GDBOP. От поръчката обаче не става ясно за какво службите ще използват новия си софтуер. За какво точно? Въпросът е дали софтуерът ще се прилага само за сваляне на информация от мобилни устройства, иззети като веществени доказателства, или пък целта е събиране на информация чрез отдалечен достъп. Във втория случай на ГДБОП със сигурност ще им трябва разрешение за прилагане на СРС. По закон то се дава от съда. Няма гаранция обаче, че няма да се ползва и без съд. Купената програма има множество функции, става ясно от документацията. Сред тях са извличане, визуализиране и анализ на получени и спратени имейли, получени и спратени съобщения от приложения за незабавни съобщения като Viber, Skype, WhatsApp, Facebook Messenger, WeChat, Line, Kakaotol, Kick Messenger и други. Софтуерът може да извлича SMS-и и, и MMS-и. Сред другите функции са показване и анализиране на записаните контакти, четене и клониране на SIM карти и карти памет, анализиране на налични графични, видео, музикални, текстови и таблични файлове, както и анализирането на лог файлове. Ще се контролират мобилни телефони, таблети, модеми, сателитни навигационни устройства, преносими музикални плеери. В поръчката е посочено, че програмата трябва да има функция за. Физическо и логическо копиране на данни от мобилни устройства. За това, което се случва у нас, може да се очаква и да се съди по случващото се в Западна Европа. В Германия, например, съвсем наскоро бяха официално разширени правомощията на следователите да инсталират шпионски софтуер в мобилните телефони и компютрите на заподозрени в различни престъпления, за да получат достъп до данни в криптирани съобщения. Германският Бундестаг прией нов закон, който разшири правомощията на властите да шпионират съдържанието на криптираните услуги за съобщения, като WhatsApp и Skype. До сега това въжеше само за заподозрени в тероризъм, но вече обхваща и престъпления като укриване на доходи, компютърни измами и други престъпления. Започнаха музикално-поетичните вечери Памет за Емил Чакаров. Стартираха с камерен концерт в залата на областно право в Бургас на Йосиф Иванов, Цигулка и Филип Иванов. Пиано. Двамата великолепни музиканти живеят от дълги години в Белгия и истинско щастие бе за бургаските меломани, за бургазлии, които ценят класическата музика, да се насладят на техния камерен концерт. Великолепно изпълнение, истински виртуози, а това беше и великолепен старт на музикално-поетичните вечери на името на Емил Чакарус. След малко в студиото ще бъдат Рада Памукова, която е председател на Асоциацията на жените в Бургас, основен инициатор на тези вечери и Димитър Маджаров от община Бургас, които пък са основен партньор и те финансират всички прояви. Ще се запознаем и с програмата Останете с нас. Продължаваме в сутрешния блок на канал 0 с прегледа на печата във вторник 11 юли Черноморски фар е със съводещо заглавие от сигурността и нещо, което кмета Димитър Николов обеща преди, може би, около месец или малко повече. Пускат нови 50 камери в морската градина на 400 очи, очички като тези тук, ще бдят за сигурността в града. Операторите в Центъра за видеонаблюдение често виждат различни странни неща. Странни маневри, водещи до катастрофи, както и други инциденти. Жени, как се кипретно огледала в пасарелките, без да се усетят, че ги наблюдават. А, това е наистина много хубаво напомнене за всички нас, по суетната част от човечеството които не можем, признавам си, да подминем огледало, без да се поспрем лекичко или поне да позабавим ход. А тук дори става въпрос за така довършване на грима, както се казва. И наистина забавно им е понякога на хората в Центъра за видеонаблюдение в Бургас, но не винаги, а тъй като понякога пред очите им стават и доста страшни инциденти. Какво четем от Черноморски фар? През лятото, когато Бургас се пука по шевовете, а улиците му смъка, побират трафика, мрежата от видео наблюдение работи непрекъснато. Сега, след като обновеното старо ядро на Морската градина бе официално открито, а, от министър-председателя Борисов и от министра на регионалното развитие Нанков, там, освен всички други екстри, ще заработят и нови камери, разбира се, тъй като знаем, винаги. Заедно с откриването на нещо хубаво вървят и вандалите, а хората, които носят разрушителното в себе си, Бог знае защо, и искат да рушат и да вредят на обществото. На всички нас, които плащаме от джоба си, от нашите данъци. Над 50 камери предстои да се присъединят към видеонаблюдението по проект, с който бе ремонтирана на градината. Те са сложени. До няколко дни ще започнем да получаваме и картини от тях. Видеокартини. Може би до края на тази седмица и това ще се случи, коментира Андрей Рунчев от дирекция Транспорт в Общината. Други заглавия, разбира се, главният прокурор Сотир Цацаров, който коментира редица в момента важни а, теми. Не, че според мен а, стана ясно нещо по тези теми и по тяхното разрешение, но а, все пак а, важно е, поне че са в фокуса на прокуратурата, политическият маркетинг в ромските махали трябва да престане, каза Сотир Цацаров. Да, а, господин Цацаров, а, това обаче не, не го казвате вие нито за първи път, нито за последен, предполагам. Това се говори от много години, преди много избори и предизборни кампании, но за сега никой не може да се справи нито с политическия маркетинг, нито с купуването на а, гласове, нито с използването на ромите а, като малокултурен, а, така необразован електорат за да спечели някой си изборите. На 13 страница може да прочетете още акценти от интервюто, което даде главния прокурор. КТБ също огромният висящ проблем, за който аз също не вярвам, че а, скоро ще научим истината. От а, втората стенограма станаха ясни някои неща, а, като, например, за мен поне, доколко действително всичко, което се случи в КТБ, беше обвързано на най-високо ниво. А, на най-високо ниво всички контролиращи органи а, са се издънили, меко казано те, изобщо не са контролирали и не са свършили абсолютно никаква работа. Дали от некадърност, дали от безхаберие или нарочно. На нас, просто смъртните, не ни е съдено да знаем. Може би след 70-100 години може и да стане ясно на там нашите деца, внуци и така нататък, но за сега нищо не е ясно. Няма виновни. Това е положението. Виновни сме, ние пак, казвам просто смъртните, защото ние ще плащаме. Всъщност, ние вече плащаме. На 13-та страница прочетете. Какво още е интересно задигнаха пари и злато от дома на жителка на Етоско село? На трета страница е това. На същата трета страница малко повече яснота за случая, в който загина млад строителен работник Юсуф е бил от санираща бригада, на един от санираните в момента блокове в Бургас в квартал Изгрев той полетя от високо. Ток е убил Юсуф, а не липсата на каска. Това е заключение на инспекцията по труда, която проверява фирмата по саниране. 25 годишен млад човек от Руенското село Дъскотна налепо загина в събота. Той е бил племенник на бригадира и умрял в ръцете му. Трагедията стана в късния следобед, тук като строителите издигали скеле за облицовката на блок 16 в квартал Изгрев. А младият мъж полетя от скелето от височината на втори етаж и загина пред очите на своите колеги. Сега ще се проверява Всъщност и фирмата, която е монтирала климатиците, но инспекцията по труда е за сега проверяла само фирмата за саниране, а за климатиците се налагат съвсем друг вид търсене и проверки. Безспорно обаче е установено, че момчето е загинало именно в резултат на удар от електрически ток, а не от самото падане от втория етаж. От втора страница на Черноморски е че моста, че има 35 акта за нарушения, свързани с найемане на работа. Към момента също са съобщили от инспекцията по труда, които продължават да налитат на хора, които работят без трудови договори. Въпреки широкомащабните проверки, въпреки недостига на работна ръка, а, сега сезонът е в разгара си, а, търсят се хора за работа навсякъде. Продължава обаче да има работодатели, а, които Наемат работници и не сключват с тях договори, а явно има и работници, които се съгласяват да работят при а, такива условия. От началото на лятото до момента са съставени 35 акта. Такова нарушение излиза винаги солено, защото минималната глоба е 1500 лева, а ние обикновено ги глобяваме по 3000 лева, така че сметката да с човек без договор винаги излиза крива. Категоричен е шефът на регионалната инспекция Павлин Васков. Хубаво е да не забравят това нито работодателите, нито хората, наемани на работа. Най-вече те. Руснаците с ръст от 15% по морето. А, новини от туризма. А, спасиха Штъркелчева ветрен. Той е наистина много, много мило и сладко. Пухкаво. Все още не може да лети. А и той беше спасен от експертите на Рио Севе Бургас. Той е паднал от гнездото, но е добре. 80 тона пшеница пък изгоряха при пожар в Лозово. Искра от електрически стълб е подпалила житото. И 80 тона от реколката е изпепелена на място. Какво друго? Читателят, репортер, такава рубрика имат Черноморски фар на шестата си страница. А, така има хубава снимка с бургаските фонтани, които а, наистина украсяват а, и освежават а, града. А, много са красиви и са, а, пак казвам, освежителни в жегите. Приятна гледка за и място за отмора и на бургазли и на гостите на града. Какво обаче веднага се оплакват хората? Фонтани има, но чешми няма. Фонтани, много чешми, малко, няма къде да се пине водичка. Това се оплакват граждани на Бургас. Това е всъщност от основните теми от Черноморски фар. Сега към труд. Одит на Сметната палата за дейността на центъра за асистирана репродукция от 1 януари 2014 до 30 юни 2016 година. Заключението на този одит на Сметната палата какво е? Инвитро децата са все още много бавна и трудна държавна грижа. Държавата не помага. Шансът за успех на инвитро процедурите намалява у нас заради дългия период на чакане около 11 месеца. При репродуктивната медицина има едни пари, с които се злоупотребява. Това пък е заявил професор Иван Козовски. 7598 процедури за почти 30 милиона лева са извършени с пари от хазната за 30 месеца. Родени са едва 2171 деца или това е само 28% успеваемост. Огромни разходи, усилия времено знаем а, ръждемостта в България продължава да намалява и май сме така на последно място в Европа. На втори, на, за със сигурност на първо място сме по смъртност. На втора и трета страница може да прочетем повече. Тук е една много ефектна снимка. А, ето тук в центъра е нашият Бойко Борисов. А ефектната снимка е от Истанбул. Така в центъра на събитията е бил поставен българския премиер. Премиерът Бойко Борисов говори на 22-я световен петролен конгрес в Истанбул. Каква е новината от там? България става енергийният хъб за Европа. Развитието на газопреносна инфраструктура, която да обхваща повече държави на Балканите и в Европа, ще гарантира по Голяма енергийна сигурност за континента. Това написа премиерът Бойко Борисов по повод на двустранната си среща с турския си колега Биналия а разчитаме на 10 милиарда кубически метра газ годишно транзит от турски поток е заявил още Бойко Борисов. Поглед към вестник стандарт опашки за изцеление. А ето това е иконата на свети Пантелеймон, в София пристигат мощите на светията. Две светини идват в Пловдив. И хиляди българи се стичат, когато а, пристигне подобна икона. Представете си колко хора са страдащи, нуждаещи се от помощ някаква, от подкрепа и явно никъде другаде не се открили те се нареждат на опашки, чакат с часове понякога на слънцето, на жегите, за да се доберат до свети икони и свети мощи. В София посрещат мощите на свети Пантелеймон и хиляди българи ще потърсят изцеление за болестите си. Общо три чудотворни светини пристигат у нас този месец. Вече има огромен интерес към тях. На 26 юли мощите на светеца-лечител Свети Пантелемон ще бъдат посрещнати в София, а честната му глава се съхранява постоянно в едноимения руски манастир Фатон. Смята се, че Свети Пантелемон е помощник на страдащите от различни заболявания, тъй като самият той е практикувал лекарската професия. В Пловдив пък по покана на митрополит Николай ще пристигне част от покрова и одеждите, ризата на света Богородица. Ковчежето със светините идва благодарение на руския патриарх Кирил и с благословията му от 16 юли. На същия ден от Атонския манастир Ватопет ще бъде донесено и подарено на Пловдовската митрополия копия от чудотворната икона на света Богородица Всецарица. Това е водеща тема на Вестник Стандарт днес. Другата водеща тема отново е от Турция, от Истанбул, само че тук в една по-неформална, непринудена атмосфера. Пак виждаме Бойко Борисов в центъра на събитията. На преден план Реджеп Ердоган, президентът на Турция. Премиерът Бойко Борисов участва в работна среща с президентите на Турция. Реджеп Ердоган, на Азербайджан Илха Алиев, на Сърбия Александър Вучич и с премьера на Албания Еди Рама, а самата среща бе посветена на едни от най-важните проекти, каквито са енергийните. Енергийните проекти в региона. Доста новини излязоха от там. Това е от а, Стандарт. И накрая да погледнем към а, спорта в Меридиан Мач Разбира се, Григор на първа страница. А, нашенчето загуби от Федерер. Разбира се, не съм и очаквала нещо по-различно, но можеше мача да е малко по-силен. Федерер направо скри топката на Гришо. След трагичен матч, любимецът на нацията Григор Димитров отстъпи на Роджер Федерер на 8-ми на финалите на Уимбълдън. Въпреки загубата обаче, а, нашият, така пише тук, ще се завърне в топ-10 на световната ранглиста в началото на следващата седмица. На страница 12 и 13 прочетете още за срещата Григор Димитров и един от най-добрите в света Роджер Федерер. Иначе, другото е футбол. Заради побой да е тренер на националите. Новия вратар Хорхе Брон искам всичко, слудогорец, Динамо, изкушава Масиджан не дава много пари обаче. Зелевски и Хайдук играе историята в сплит. А треперят идват почитатели на Аркан и Хитлер. Представете си. Сините ще изиграят матч номер 200 в Европа. Това е от прегледа на печата. Очакваме в студиото нашите гости тази сутрин по повод старта на музикално-поетичните вечери, посветени в памет на Емил Чакаров. Рада Памукова поканих от Асоциацията на жените в Бургас, основни инициатори на музикално-поетичните вечери, както и Димитър Маджаров от Община Бургас, Общината подкрепя и финансира. Този изключително интересен проект, който пък стартира с изключителен камерен концерт на Йосиф Иванов Цигулка и Филип Иванов Пиано от Белгия, изключително силна програма представиха те с нощи в залата на областна управа. Какво още да очакваме от програмата, ще разберем от нашите гости. Останете с нас. За съжаление, тази сутрин нашите гости не доедоха, въпреки, че имах уверението от с нощи камерния концерт, на който бях посетител и на който се насладих. Имах уверението на Димитър Маджаров, че ще доведе в студиото Рада Памукова от Асоциация на жените в Бургас. Те са основни организатори на музикално-поетичните вечери памет за Емил Чакаров, които започнаха с един наистина силен концерт, едно много Прекрасно музикално събитие. Трябваше да ви представим програмата на музикално-поетичните вечери. Явно се е случило нещо, не знам защо, но не е спази своят ангажимент Димитър Маджаров. За това ще ви припомня пък едно интервю с Дани Леван. Ние посетихме найеманото от него заведение, което той превърна в арт център и кани едни много интересни изпълнители с различни малки камерни спектакли на сцената в своето а, заведение на улица Богориди. А, можете да го откриете, разбира се, във Фейсбук. Нямам право да ви а, казвам къде се намира точно а и как се казва мястото, но а, то стана вече сцена на няколко арт събития, изключително интересни джаз концерти, моноспектакли, камерни театрални спектакли, също музикално-поетични вечери, най-вече посветени на любовта, разбира се, скоро имаше такъв спектакъл. Дани Леван ще ни представи изобщо своите планове за развитие на този, на това арт място, ново арт място в Бургас, което наистина е много уютно и подобни инициативи са много за нас, бургазлии, да видим колкото се може а, повече култура и арт прояви в нашия град. Вижте, Дани Леван. Ти си собственик на заведение. Откъде е този интерес към изкуството? Здравей първо на вас и ваши, на вашите зрители. Интересът ми към изкуството по принцип а, идва от ранното ми действо и не случайно и затова самия аз правя музика. А, както предполагам, вашите зрители ще забележат, че ние в момента сме на сцената на The Brain, А, Това е една сцена, на която се, ще, ще се състоят и те вече се състояха. Някои изключително интересни събития, като представяне на литературни автори пример ще дам Даян Шер, която представи своята книга а, на моята майка Сирия, в нейната втора книга, която имаше доста голям интерес от публиката. След първата и която се казва Има ли места в рая. Много интересен автор. А, имаме, имаме също така джаз вечери, акустични вечери. Исках да създам в Бургас едно пространство, което младите хора, ангажирани с изкуството и хората, които по принцип искат да видят нещо различно, да се насладят на различни вечери и събития, да има място, в което това нещо да се случва. И това място сега е The Brain и аз се надявам да се харесва. А някои хора биха останали скептични. Има ли наистина публика, точно за такъв тип арт, място и за по-различен стил музика и изкуство от най-масовия, който познаваме. А аз съм изключително изненадан българската публика, от бургаската в случая най-вече, защото джаз вечерта, в която ние направихме, бях малко притеснен дали ще напълним заведението и бях изключително изненадан и много горд от бургазли, за това, че заведението се напълни с страшно много ценители на джаз музиката и се една наистина невероятна вечер. В също така и акустичните вечери. Които са сега ни предстои едно събитие с музика от 80-те, 90-те и, и до наши дни, в което ще се включват свирят на живо няколко. Групата се казва Nevermind, те са бургаска група, много интересни и готини млади хора. А, и отново очакваме да има много голям интерес, както на предните. Сега предстои и театрално събитие за първи път. Да какво ще се случи и как очакваш да бъде прието от хората? Ами това е нашето първо събитие, което е с такава тематика. Ние много държахме да вкараме театралната сцена в клубната сцена, тип кабарено, пренесена пренесен в един много по-арт и много по-модерен вид. Моноспектакълва, който предстои да е при нас, е на Радо Гизгинджиев, който е един невероятен автор по негова, по негова режисура и сценарий. Играна от Симеон Владов, който е един невероятен артист. А, я съм много щастлив, че той ще бъде на нашата сцена. Моно ще повторя отново, той се казва, любовта не може просто да отмине. Нисън невероятен спектакъл, който аз съм гледал, може би, може би два-три пъти вече и винаги ме оставя без дъх уникален моноспектакъл и аз го препоръчвам на всички, Мои приятели а, и на всички бургазли да дойдат да го посетят, защото не са нещо, нещо уникално. Да, и аз успях да видя изключително вълнуващи текстове за любовта. Да. А, така а, ли смяташ да развиваш заведението и занапред с а, подобни по-камерни и театрални и музикални събития? Какви са ти плановете за бъдеще? Плановете ни са точно такива. Ние сме насочени точно в а, такава програма. Като следващия месец ние нямаме ден, в който нямаме събитие. Едно от много интересните неща, както каза камерни, ще има една дама, която в момента е в Англия. Тя ще дойде, ще свири на арфа и ще пее на живо, което е едно, много интересно събитие. А, с нея още не сме оговорили конкретна дата, но предстои да се случи в а, средата на юли месец. Мисля, че ще бъде много уникален спектакъл. Относно театралните постановки ще имаме също още няколко. В следващия месец имаме две, в август месец също имаме няколко такива театрални постановки, които една от комедия страхотна Едуард се казва, която се играе с от Петър Антонов невероятен моноспектакъл. Много смешен, страшно комедиен, и мисля, че хората също харесат и него. А как ги избираш? Как подбираш така подходящите събития за... точно за твоето място? Ами аз съм ценител на театралното изкуство и като цяло на всяко едно изкуство. А, обожавам изкуството във всяка една негова форма и възоснова на това, какво аз харесвам. И виждайки, посещавайки такива мероприятия, виждам и хората какво харесват и горе-долу. <laughs> мисля, че харесваме едни и същи хубави неща. Но хубавото нещо си е хубаво, независимо от това. Важното е човек, когато ходи на една постановка, концерт или каквото и да е на мероприятие, да познава себе си и да знае от какво има нужда, за да може, когато отиде на определен спектакъл, да може да се разпознае и да го усети. Това е много важно. И накрая ще те попитам, а те в самия кога ще те видят на тази арт сцена? А, това е нещо, което аз подготвям с едни много готини музиканти, в което ще направим една лайф акустична вечер. Мисля, че може би, ако не се лъжа дата е 4 август, ще направим много готино събитие, много яка музика и ще изкъпят всички. За да те опознаем и теб и да ти се доверим. Желая ти успех. Идеите ти наистина са хубави. Благодаря много. Успех. И в края на сутрешния блок, във вторник 11 юли, да ви кажа, че АКАГА готвят голям купон. Вургас е още една покана за изключително така интересно музикално събитие основателите на модерния български саунд ще изпят големите си хитове пред бургаските меломани на 14 июли от 20 часа в едно бистро в центъра на града. Една от най-обичаните български групи, Кага ще гостува и ще зарадва феновете си с незабравимо шоу, големите им хитове, летище, кубали, бревали, Юли, Ден Без теб са само част от музикалните подаръци, които са подготвили от групата. А музиката на Кага представлява уникална комбинация от фюжен джаз, фънк, фолклорна музика, реги сол и дори хип-хоп а може би това е формулата, която ги задържа на върха народната музикална сцена толкова години. А кага? А ще бъде в Бургас информация, кое е това бистро. Може да си намерите сами. Така се разделяме в сутрешния блок вторник. Бъдете с нас и утре в 8. Довиждане и успешен ден!